Кора пръдна настрани. Ай, довърши ма, майка ти куче умряло. Кора пръдна настрани. Той калемата е той. Ау! Какво става, брат? После бутана стрелят. Майка им ще има с една помпа, че ми извършиха и патрон. Аз поне ще умра вътре. Рекох да дигна кора, ама нещо аз гърнах чорапите. Какво направи нака чорапите ли? Гърнах чорапите. Какъв чорапите? Гърнах чорапите на куйник. Нака ще чорапите. И пак си разстройство, бата. Айде, завиждай тази помпа, майка. Не може да играе, не. Разревах се. И аз. Разплакам една, умирам, човек. Добре. О, изпучих се. Ти повече не направиш, човек. Ти не са хубави работи, бе. Малко по-сериозно. Забрах за къде тръгнах направо ти от... Те, плана е следния. Вземи е тази водоноска. Да сперем чорапите. Вкарвайте във водоноската да изплакне. Няма изпиране, братче. Ела тук си чекала да направим мам ключа. Върни се, върни се. Върни се, бе. За всичкава имам ключ, ела тук. Добре.